Добро утро! Хайде да ходим на сърф. You have to make a reservation then, or no? Много е яко хора, много е яко. Обаче е много изморително. Казаха ми до вечера, че има турнир по билярд. И Леля мисли да се пусне. Прибирам се към хостелчето и днес мисля да наваксам малко с писането. Тук човек може да е сам, но никога не е самотен. Всъщност никога не е сам. Реално погледнато. Взех си лаптопа, ще закуся, ще изпия една матча и след това ще пиша. Thank you! Айде да ходим да играем билярд, да видим Леле как ще се представи. Голямата награда е 10 бири. Така че ако нещо се чуе за жена, лазеща по улиците на Шри-Ланка от България, да знаете, че съм спечелила. Утре сменям адреса, понеже ми изтича резервацията в хостела. Колко готино изглежда вечер с всички светлини. Почти на всяко заведение по цялата плажна линия са сложили лампички. Ето тук ще играем билярд. Тук ще са на всички имената. Турнира почва след около 40 минути. Сега разгряваме с този човек. Тия двете момчета са доста зле, така че мисля, че няма да се боря за последно място. I be over here where the bosses be. Pockets on thick cause I eat my greens. Way too hot, 3,000 degrees. No pictures please, cameras flashing, I'm VIP, I'm a big deal. My life a movie, I'm the one they wanna be still. And I'm a... Първата победа е отбелязана. Дойдоха хората за турнира. Вече има супер много хора. Играят двама в отбор и имат 7 минути за да завършат играта. Това е моят отбор. Стискайте палци си. Искам да ги видите, тия двамцата се напушиха. Са застанали, чакайте, че му погледнаха и са застанали по абсолютно еднакъв начин. Не мърдат от 3 минути насам. А в момента тези, които играят, са мега зле. Ето, нека се уверите сами. Да. Така, свърши им времето и сега като не са приключили играта, е свършил времето, който е вкарал повече топки, той бие. Тези двамата ще играят. Това момче вчера ми продаде комплектчето в магазина. Той работи в магазина, от който си купих това зеленото.
Те са двамата отбор, вижте какъв стил готин имат. Той сега ще избухне, те ще са много добри, усещам. О, майко, да, те ще са много добри. Моите хора от магазина биха, следващите играят и продължаваме напред, взехме тази игра. Тези двете нямат никакъв шанс. I look like a bag of money I'm on. They wanna know what I'm on. Diamonds dancing on my neck, that is the vibe I'm on. Way too lit, who gon' check? You can tell me none. Boss mode in effect, and my money long. I look like a bag of money I'm on. They wanna know what I'm on. Diamonds dancing on my neck, that is the vibe I'm on. Way too lit, who gon' check? You can tell me none. Boss mode in effect, and my money long. I look like a bag of money I'm on. They wanna know what I'm on. Got it. Diamonds dancing on my neck. That is the vibe I'm on. Way too lit. Who gon' check? You can tell me none. Boss mode in effect, and my money long. If you ain't talking money, don't talk. Това беше, хора, паднахме. Взехме трето място, колкото толкова. Утре даже ме извикаха да играя пак. Малко нощен живот. Доста хора има някакви партита, няколко места. Току-що една австралийка ме покани на парти. Бая се бяха почерпили, обаче аз имам да спя. Исках да си оправям багажа, обаче вече много късно. И хората му спят. С това утре ще го оправя. Хайде! Пристигнахме на новото местенце. Thank you. Оха, тук е хладничко. Това е стаичката, доста е голяма и прохладна. Той вентилатор върши чудесна работа. Имаме гледка към градинката. Ето е и банята. Отпред има малка веранда. Оха, каква голяма маймуна скочи там току-що. Ще се покажа ли? Тук мога да съм си шумна колкото искам и мога да пия чай в 5 сутринта. Така. Сега. Трябва ми пералня. Не ми трябва пералня. Трябва ми някой да ми изпере дрехите, защото почти всичко вече е мръсно. Видях магазинчето, от което се взех това, че са изкарали същото в друг цвят. Мисля, го взема и него. Няма вълни днеска и не знам дали ще карам сърф. По принцип 9 часа трябваше да ходя и отидох, обаче то нямаше вълни. И се разбрахме за 4. Ако и в 4 няма вълни, днеска няма да се кара сърф. Сега ще се разходя малко, после ще видим. Бебе. Оле, тази е с малко бебенце. Връщам се аз до магазина. Много е удобно. Това го има и с пола. И е от естествена материя. Хайде да хапнем. Тук има някакви интересни купи, видях. Ето как изглежда купата с каритки и най-различни зеленчуци, някакво сосче и един кокосов орех си поръчах. 8 евро платих за това. И съм много доволна. Страхотно е. Много е вкусно. Ходих на парти. Окей, беше много яко. Чак телефона не може да фокусира. Гривна от дискотека. То не беше дискотека точно.
Всъщност е на същото място, където играх билярд. Връщаме се на офертата с традиционната закуска и сокче от манго фрешче. Изобщо ме питайте как стана, с кого съм била. Не ведом се пътищата лелини. Отидох да видя дали има някой за билярд. То се оказа, че има парти. Половината хора от билярда предния ден бяха там. Момичетата, с които имах урок по сърф, 4 мацки. И те бяха там и те просто нещата се случиха. Днеска положението няма да е розово. Не съм прекалявала, но все пак не ми е особено свежо. Реших да отида на плаж, преди да е станало прекалено горещо. Hello! Взела съм си една книжка. Мисля да се взема и фрешче от Диня. Ами, you played good. You played good. Добре игра, момчета, ама го бих. Имах урок по сърф, всъщност нямах урок по сърф, защото ми стана лошо във водата. От вълните или от бирата, която пих вчера. Без значение, наложи се изляза, за да не повърна. Носиха ми да пия сок от лайм и сега съм седна да ми мине лошото. Just the game? Carrom. This angle, then try to hit more back. Не, то не е лесно всъщност. Аз дойдох пак на плажа. Днеска просто много натоварен ден. Малко ще почета и после ще уча някъде да хапна. И след това се прибирам да се почувам. Много се изморих днеска. Чух се някакъв вегетариански сандвич. Това е вегетарианския сандвич. Окей. Прибирам се към стаята. Сега ще седна и ще разпиша всички свалки, които чух до този момент. Или поне тия, за които се сещам. Защото просто са уникални тук. Уникални. Има един баир само. И след тази кола вдясно. Значи, след тази кола вдясно ми е новата къща, а по-нататък по този път беше хостела. Жегичка. Така, записала съм си те, за които се сещам. Може да си направите едно кафенце. Аз съм си направила чай. И... Опа. И с записките по шриланските свалки. Започвам с човека, който преди малко в кафенето попитах къде мога да отида да видя костенурки. Защото знам, че има плаж с костенурки, обаче пише за единия Turtles Point, че е затворен, което не знам какво значи. Просто исках да разбера къде мога да отида да видя костенурки. Той ми каза, да, аз знам къде има костенурки, хайде да отидем заедно. Какво стана с здравей, какво стана с как си. Може така директно да искаш да си показваш костенурката на рандъм момичета. Още път няма да отварям тема за това как шофьора на тук-тук от Кенди ми пише почти всеки ден съобщения. Аз не му отговарям, но той продължава да ми пише както и да е. Оная вечер, когато играх билярд, дойде на момче и каза, свърши си играта и после ще си говорим. За какво ще си говорим, господине? Защото това са просто някакви аматьори. Нека да преминем на учителя по сърф. Почнем първо с това колко е срамежлив, защото той няколко пъти ми каза колко е срамежлив. Аз съм много срамежлив. Окей. Аз съм много срамежлив, но с теб не съм срамежлив. Момент. Аз съм много срамежлив, но само в началото. После ставам като wild animal или като диво животно.
Това ще го кажа на Барт, като се прибера. Аз съм много срамежлива, но за тебе ставам wild animal. Явно му мина срама, защото продължаваме с не ми целувай борда. Всъщност, може да правиш каквото поискаш. И това е по повод, че си подпрях челото на борда, защото се изморих да гриба. Това ми каза. Минаваме нататък. Искам децата ми да са капучино. Аз съм с цвят на кафе. Аз съм с цвят на кафе. Майката трябва да е с цвят на мляко. В отворена връзка ли си? 3 пъти му пита. Аз не харесвам руси жени. Харесвам жени с тъмна коса. Окей, сър. Да завършим с 2 също много любими. Едното е, аз съм сериозно момче, не съм той бой. Много момичета искат да ме вкусят. Вкусят точно използва. Но аз съм сериозно момче и не искам да занимавам с такива неща. Оля, късно се сетих. Трябваше да почна да записвам от самото начало, защото имаше още бисери. Надявам се, че сте си водили бележки. Ако ще сваляте някой, искам да започвате винаги с фразата много съм срамежлив или много съм срамежлива, но с теб не съм. Аз съм много срамежлива, но с вас не съм. Затова сега ще ви покажа оранжевия комплект. Просто вече се чуя какво да снимам, за да стане по-дълго видеото, защото буквално правя едно и също нещо по цял ден и според мен няма да ви е интересно да гледате половин час как лежичета на плажа. То пък... вижда ли се не? Така, ето го и в оранжев вариант, обаче нямаха същите размери, има нещо различно. Това е май по-малко, това е по-голямо. Супер удобно и тук е страшна жега, хора. Тук е по-топло, отколкото на всички други места. Влажността според мен е по-висока. Нормално, до океана сме. И колко много съм почерняла. Постоянно се мажа с 50 фактор, обаче то сърф, то плаж. Въпреки че не съм в най-горещото и се крия на сянка. Утре заминавам, между другото. Утре продължавам към следващия градче, село, не съм сигурна какво е. Пак тръгнаха маймуните. Между другото, голямо скачане по този покрив. Нон-стоп. Чакайте да видим. Там е. Ето я. Оп. Сядам да си дообработя влога, за да мога да го кача днес. Между другото, всеки ден, като се чуваме с Барти, аз му разказвам за всички невероятни събития, свалки и така. В смисъл, свалките не са от моя страна, да го изясним това. И другото, което е, че по никакъв начин аз не съм специална. Това за тях според мен е като здравей и здрасти. На номер 1 мисля, че ги слагам тук по флиртуване. Номер 2 са гърците. Гърците също са уникални, просто на улицата са ме спирали гърци с някакви оферти. Обаче тук са по. И it's a numbers game, нали знаете, те се пробват хората, някъде ще им вържи. И със сигурност им вързва, защото инструктора по сърф, всеки път като имам урок, се завъртат по 2-3 момиченца и така да си говорят с него, така че определено съм сигурна, че му се получава на моменти. Ама е много смешно. И не са някакви агресивни, да е притеснително. По-скоро е забавно. Добре. Трябва да търся сега музика. Знаете ли, че това ми отнема най-много време да намеря музиката за видеята? Така че искам да оцените музикалното оформление на този влог и ще ви кажа, че ще се видим в следващото видео, защото след обяд ще ходя на плаж и утре продължавам към Мириса. Мириса мисля, че се казва. Също е много красиво там и може да се вземеш като круиз лодка и да гледаш китове. Това искам да правя, искам да видя кит. Искам да плувам с кит. Но това не съм сигурна да го предлагат. Но, друго, което ми направи впечатление. Тия момчетата от Билярда, дето бяха така с този стил алтернативен, супер ми направи впечатление, защото те като вкарат топка и вместо да си... И тяхната реакция, защото някои хора пляскаха, но тяхната реакция винаги беше така, защото така с пръсти, двамата едновременно го правиха. И просто ми се стори много cool и аз вече така ще правя. Нещо яко като стане.
Окей. Чао.